Рик Стара Загора, последна от избирателните комисии в страната, предаде изборните книжа в Централната избирателна комисия и според Надя Ралчева от комисията причините са комплексни. Мисля, че машините просто утежниха допълнително протокола. Като цяло в него, колкото и излишна да изглежда информацията, тя е необходима, за да бъде реално отчетен резултата. Имаше едно преимущество този протокол, че тази година не отчитаха секционните избирателни комисии, не отчитаха недействителните гласове по партии и коалиции, което практиката през годините показа, че е ненужна информация и тя по никакъв начин не влияе на изборния процес, нито пък на резултатите му. Но, за съжаление, допълнителната информация, която беше необходимо да нанесат и допълнителните сметки, които трябваше да направят, доведоха до този резултат. Това обаче е валидно за всички секционни комисии в цялата страна. Да. При вас има още нещо усложняващо. Може би вие казахте преди малко, че липсата на достатъчно... 30 броя партии и коалиции с почти пълни листи. Да, и факта, че тази зала като че ли не беше изобщо подходяща за цялата тази организация. Цялата организация всъщност не беше достатъчно щадяща ви за по-бързото свършване на работата ви. При всички случаи въпросът е само, че с това разполагахме към настоящия момент като възможно най-добрия вариант. Отличителна черта за резултатите в област Стара Загора са изключително близките резултати между ГЕРБ, СДС и Има такъв народ. За община Стара Загора те са 0,1%. ГЕРБ, СДС за Стара Загора бележат резултат от 22,05%, Има такъв народ 20,43%. До сега? По-малко от 2% е разлика. Също до сега не сме имали такъв резултат с по-малко от 2% между първите и вторите. Мисля, че не. Да. Назад като връщам спомените, да. Мисля, че не. Между първи и втория толкова малка разлика, мисля, че не е имало до сега. Да кажем и останалите окончателни проценти. Останалите окончателни проценти са БСП за България 16,36%, Движение за права и свободи 12,04%, Демократична България обединение 6,15% и Изправи се мутри вън 5,99%. Това са партиите и коалициите, които получават места в следващия парламент. Под чертата, както обичаме да се изразяваме, остават Патриотична коалиция Воля и НФСБ за Стара Загора 3,03%, ВМРО 2,94%, Възраждане с 2,76% и Българско национално обединение с 2,42%. В община Стара Загора за ГЕРБ СДС са гласували 22,89% срещу 22,79% за Има такъв народ. Съществена разлика се получава при гласувалите за ДПС в региона и в община Стара Загора. В регион Стара Загора за ДПС са гласували 12,04%, а в община Стара Загора за ДПС са дали гласа си 3,63%. Преференциалният вот в Стара Загора няма да доведе до промяна в подредбата на кандидата. Депутатите смятат още от РИК. Между всички кандидати, мисля, че да, това е цифрата, която прави най-силно впечатление. Мога да ви я кажа, ако ви е любопитно, като точна бройка. Извинявам се за шума, който ще ви... причиня, така или иначе. Но това, докато търсите, само да кажа на зрителите, че това, което се забелязва, че няма особени пикове на кандидати, които да са събрали впечатляващ брой преференции от тези, които са в страната. Не, като цяло не. Слави Трифонов от хартия и машина е събрал общо 9544 преференции. И това е най-високият брой преференции. Това е най-високият брой преференции, да. Разбрах, че кмета на Гълъбово също има доста висок брой преференции, но дали му стигат да измести първия? Според мен не, но пак казвам, това са ваши наши изчисления. Да. Не претендирам да имам точната информация. В коя друга политическа сила гласуваха силно с преференции, можете ли да кажете? Ами точно такава статистика не сме правили. Като цяло водачите са с почти, говорим за първите четирима, с така по-отразяващи се от останалите като брой, като цифра преференции. Но пак казвам, не са крайно недостатъчни са, за да бъде за да извършено разместване в листите. Поредността. Да. По отношение на мандатите. Но ако правилно сме се справили в районна избирателна комисия с изчислението, би следвало ГЕРБ и СДС да вземат три мандата, Има такъв народ също.
Говорим за районна избирателна комисия Стара Загора, за територията на област Стара Загора, БСП за България 2 мандата и останалите, които влизат в парламента, по 1 мандат. Така би следвало да са разпределени 11-те мандата за територията на област Стара Загора. В 45-тото народно събрание би трябвало да влязат Красимир Вълчев, водач на листата на ГЕРБ, Мануил Манев, както и Илияна Жекова от Казанлък. Партия Има такъв народ също би трябвало да вземе 3 мандата. По предварителни изчисления в парламента трябва да влезе от Старозагорски регион Слави Трифонов, който обаче е водач и във Варна. Вторият, който влиза в парламента от тази листа, е областният председател на партията Тихомир Тенев, а трети – Живка Железова. Ако Слави Трифонов влезе в парламента от Варна, тогава в парламента влиза четвъртият в листата на Има такъв народ – Иван Кючуков. БСП за България има 2 мандата. Това са водачът на листата Георги Гьоков, както и втория – Драгомир Стойнев. Останалите 3 партии – ДПС, Демократична България и Изправи се мутри вън – взимат по 1 мандат. От ДПС в парламента влиза Халил Летифов. Ако обаче той предпочете Благоевград, където също оглавява листа, то в парламента от регион Стара Загора ще влезе доктор Тунджай Юстюрк. От Демократична България в парламента пък влиза водачът на листата, доцент доктор Атанас Славов, а от Прави се мутри вън водачът на листата Майя Манолова. Ако тя влезе в парламента от София, ще освободи място на втория в листата Светослав Колев. Окончателното нареждане на мандатите и имената зависи изцяло от Централната избирателна комисия. Очаква се тя да обяви депутатите в 45-тото народно събрание до края на тази седмица.